Самарила, нали така са? Да. Абе, врачерия тук е не. Айде, първа класа. Ето първа класа тук. Приготвя психически така. Некъде имаш такова. Първа класа. Всичко е тук. Това. Фантичка, ако ожеднеш. Фанта тук. Бензин ба. Свещи, всичко Тук има. място и за пикайни има, тук кутийка, всичко. За пикаене. Всичко си има. Първа класа, мамо, стави. Резервни свещи има. Всичко има. Да, всичко. Всичко има. Шук. Некъде си им тия работи сегна на тя врачерия. И работи. Некъде поста. Гей. Тева майка му виж какви луксови ти предлагам, ти се правиш на луд. Така направо, направо. Мамо, става. Събери другия портал да ти е удобно. Оти седнеш на стола. Сай на Гледа то седалката. стол да има, обърни го е така. Как ще се Е така го обърни то стол. Тури е тия работи отгоре. Няма да се фана, бе, човек. Как няма да се фаниш, бе? Тук цяло прасе се фаща, тук ти няма да се фанеш. Виж какви луксови ти предлагам. Аз бе не съм по-малък от прасе, бе. Виж какви луксови ти предлагам. Това е последен модел лукс, бе. Това как 6-звезден хотел да си где майката във 6-звезден. Майката си е, бе, как? Добре. Така. Ма гледай как седа. Не. Тогава се заедолу. Намаляй на 5 звезди. Не може ми се дупи тук. Минаваме тук на моторен хотел. Минаваме на 5 звезди. Минаваме. 6 на 5. Айде, шо. Машината. Айде, готови ли сме? Айде, що да излизаме. Не останеш тук. Затваряме тук. Пустай го тук на надолището. Айде, сега бе. Сега като го включим. Сега втора ли? Никва, давай на надолището. И ще запалиме ли? Няма да палим, ба. Мани кръка от съединител. Тури кръка на спарачка, да и давай. Как ти трябва да тискай. За Божи палиш. Икономия на горивото. Да. Какво мислиш? Как сме с бензина? Има. Побавно ме спирачка. Спирачката е изправна, всичко държиш тук. Я какво ти разправим, бе? Всичко е изправно тук. Я да ти разправим, ти не ми вярваш. Това е супер машина. Супер тук. Супер лукс. Сега де ти даваме да се качиш на такъв, като такова животно, дай се качиш, бе. Няма къде. Като няма къде, тогава ще го фалиш. Няма къде. Не аресваш, го фалиш. Тя сега ме изгубя тук. Няма да загубиш, но я да му сваля с свалям друго, бе. И се качва нагоре, не надолу, мамо да има. бойната машина на пехотата тук. Ах ти машината. По-бавно всяко ще искат и зарити. Забите ще искат, тя. Или понякога бомба, де изпадат. Бойна машина, че икономисва. Гориво спестява. Всичко. Пускай сега. Пускай да он да се чак долу. Аз ще кажа къде ще пали. Отпускай, да му е да вари. Само се дръж корнулка. Удържа. Това сега какво снимаш? Той тук няма да снимай. Има. Снимай сарая тук. Тук е бойна машина. Шефлика снимай. Кой го е взел, викаш той дика? Той е затворено, ти казвам. И това него на него. На същия. Бъде майка хедич. Че го трябва да мушени. Ма от село. Не. Свилен град. И ги бутнаха. И не ти ги го изрешава, той остава там. С перачка. Перачка и се държи десния път. После и такъв. И това ли е пчелят сега? Да. Това не, това не е, това сило. Това не е пчелят.
си кърното отясно и глобално, защото тук идват те с тези големи чупи. Те хайдучи. Ага. Аж големи чупи. Разбойници. Къде е пътя? Пътя. Сама върви, бе. Аз няма нужда нищо да правя тук. Пускай се. Пускай. Пускай чак до... Гумите на помпи не могат. Меко вози. Меко вози. По-меко от Мерцес. Колко бензин, сама върви. Ден на помпя гумите няма вари, аз съм яжен вари. Сега давай назад при стъкъпи. Дай му на него това, що чутно. Трябва да палиме сега.